Отново 2012. Може да ги почнем като Роберто Ричи, да ги броиме на числа. Вече не се спомням кога започнахме. Той Роберто още ги брои, но аз съм престанал да ги броя вече. Изложенията тук. За поредна година представихме нашите продукти. Този път на 200 квадрата. Специални гости от Италия. Роберто Ричи, първата свръхзвезда идвала в България. Хората останаха супер очаровани от него, така както остават очаровани от неговите продукти. Представихме новите продукти в нашата програма. Liquid Force wakeboardове с така прекрасна на място като Казичене, където могат да се карат вейкбордове и нито един магазин, който държи нещо на склад в София. Решихме ние като бургазли да се престаравим и да вземем една от най-добрите марки и да я представим тук на софийския пазар. Друго. Много неща отново за деца. Децата вече пораснаха, искат про фристайлни дъски, което може само да ме радва. Тук ще изляза някой нов фристайлър, който може да се представи на европейско ниво. Наш Team Rider тази година ще се състезава на Junior Kite Cup. Надяваме се на сериозно представяне. Че гоним петица, влизане в петицата и на есенното представяне влизане в тройка. До година европейски шампион. Супер! Пожеланието ти идва лятото? Пожеланието вятър, слънце и вода. 3 в 1. Благодаря. Успех! Мерси. Жечо отново в София. Видео ще правим. Топ се прави. Стига. Аман те видя. Как беше зимата? Беше много зле. Зимата беше за сноуборд диски. Но то пак върху вода да е, ама малко по-студено. Казвай, как ще бъде това лято? Това лято сме пак на Турция. Вече малко по-сериозна база. Застъпваме от 1 юни до края на септември. Къде да те търсят? На остров Гьокче, да. Къде точно? 500 на плажа на село Ешеле. Или плажа Кефаус на Уейвспота, така наречения Уейвспот на острова. На 530 км от София и на 500 км от Варна. Екстра. Някакви новости в твоята екипировка? Новости. Тази година няма чак толкова много промени. Нови дъски от карбони, малко по-леки, малко по-скъпи. Крила? Революция? Специално в водещите марки някаква еволюция съществена няма като последните купчета. Материала, основно цветове са променени като цяло. Иначе системи за безопасност, шейпове, форма на крилата, няма чак такива промени. Трикове? Трикове на лято. Нещо, какво ще си пожелаш? Вятър да има. В сезон поне така 80-90% от дните има хубав вятър. Време добре да няма вятър да се почивам. Екстра. Успех. Ето го доктора. Той е в действие. И ще ни каже какво ще става това лято. Това лято ще караме много сърф пак. Ние ще научим много нови сърфисти. Да упражняват спорта. Както лято. Ела сега да ни покажеш някои нови дъски там. За 1 минута. Ще дойдем с тебе, ти ще ги покажеш. Какво да очакват младежта, какво да очаква? Нови дъски. Славно ориентираната младеж. Нови X-Fire. Ето, Кристиан може да ви каже и той. Кристиан, познавате ли го? Кристиан? Познаваме го. Ей, сега ще говорим и с него. Забравих, че ми беше Кристиан. Получвам от сети. И
Значи Роберто Рич специално дойде тук за 2 дена да ни представи дъските, обясни как работят за шейпа, да стоят постоянно в глисаж и да са невероятно маневрени при джайба. И така, това е едно от най-добрите оръжия за славно ориентираните. За фристайлерите също има Fanatic Skate и така. И да кажеш нещо за тебе. Ами за мен, какво да кажа, много съм доволен. Направихме един тренировъчен лагер на Филипините тази година. 15-20 карания, много добро място, който има желание да тренира зимата и да прави силен старт за сезона. Там е място. Да. И така. И сега морето. Сега морето, нашето, турското, където назавее вятъра. Какво си пожелаваш? Пожелавам си много да ни изтърва. Има ли вятър над 8-9 метра в секунда в радиус от 500 км, да не го изтървам. Това е. Да имам възможност да отида и да карам. Яко. Не трябва. И малко хляб. И здраве. Да. Бива. Да. Окей. До скоро. Чао. Чао. Чао.